Добре дошли в шоурумът на Натуци Италия, където ще ви запознаем с бъдещето на комфорта и уелнеса, а именно диванът Mindful. Mindful не е просто диван. Това е иновативен шедьовър, създаден от дизайнерския екип на Натуци Дизайн Център в сърцето на Пулия, Италия. Вдъхновен от хармоничните движения на човешкото тяло и естествения ритъм на дишането, той въплъщава философията на Натуци Италия за изкуството да живееш в хармония и уют. Mindful е първият в света диван, който комбинира 4 усъвършенствани функции, които надхвърлят традиционното разбиране за комфорт, създавайки мебел, която не просто поддържа тялото, а въздейства и на ума. Mindful не просто се адаптира към вашето тяло, а го усеща, следвайки неговия ритъм. Посетете нашите шоуруми в София и Варна и ни последвайте, за да научите повече за 4-те уникални функции на дивана Mindful.